περισσότερο. Το βγάλες. Κοίτα που πήγε τώρα. Είδε περισσότερο ζερτζόνο στο κουτί. Πού σου ρε γαμώ, το πάμε να το πετάξουμε, πού είχε ρε. Δεν πεσάει καθόλου ρε. Δέκατη αποτυχία να πετάξουμε χαρτιατό. Κύριος το έσπασε, πάει. Δεν το έσπασε ρε. Εσύ πού έχει πιστόλια ρε, εκεί πάνω, έχει. Δεν έχει ρε, κάθε χρόνο να το πετάμε. Κάθε χρόνο να το πετάς και δεν ξέρεις να το πετάξουμε. Δεν θυμάμαι, εγώ νομίζω ότι από πάνω δένεται. Παίρνω και εγώ τη βάσολα. Από πάνω ρε, πώς δεν είναι από πάνω του, αφού από κάτω πρέπει να μπει ένα αέρας. Έχει εκείνο το σκηνή που είναι πάνω, ναι. μπροστά. Ζάτος το κότερο. Έσπασε το ξύλο. Πάει! Πέντε βροτήρα χαρακίνωμα. Що будеш пак с него? Не, аз намалих, бе, брат. Намалих ма то още като тръгнах с Чакай, пак му да се прави. Чакай, ела да го това. направим. Ще го върнем се. Ела да го върнем. Не хочеш ли ти навръщане, аз да Май, Кой лутото είπε να πάει σε σκουάτα. Мене са ме дърпали с лагерна количка. В село ме гледа хората, полицията така и не си добрия. Иска да взимат на моя приятелка. Трябва да изпънат то. Айде. Дай ще върнем. Давай, дай те. Сега иди за да еба вятъра му да еба. Няма вятър, видя ли? Сега ще чакай малко. Не чакаме достатъчно, бягахме и горим се. Ти като говориш ми всичкото после. А? Аз ще го скъсам и пак ще такова. Да. Накрая ще стане 1 килограм коници, няма никой. Друго нищо няма да направим. Добре. Така малко има контра. Не го направихме по-добро от както беше. Какво говориш това? Май трябва да го подсилим още от начало. Чакай. Извини. Дай си. Снимай. Но да не гледа хората как си. Трябва да кажеш във Фейсбук. Да се смеят хората. Ти снима ли като тръгва с колата? Да. Телефон. Тук е спънато, дай запалката. Да го вържа сега. Мака ли го направихме по-добре? Да, ама брат, къде е запалката? При мен. Ева да държиш контра. Най-ек се отжубуваш на стил. Ще е контра. От тук да избяга за много. Колко да остава да го? Толкова стига. Айде на попа запалката. Да жив и здрав, попа. Папа Стелевски, ба? Да. Папа Стелевски. Ама няма ли да говориш ти отпред по-добре? Да кимасвам. Как е, бе? Може ли от тук, бе? Да? Може ли от тук? Оттам е. Оттам ли? Да. Да се роди сега примори. Има една практика за вашия. А седеш ама зигме в тръгната в тутакихта. И да тръгни си. Искаш да пробвам? Не. Охи ре, а по пано ре. А по пано, ма само... Знаеш какво ще стане по пано? Пано отиде на кино. От тук може да го вържа. Оттам, за това. Много си умен, ма. От тук? Оттам, да. Много кай си умен, че го вижда. Не. Истината казвам. Там с телефона и нищо не прави. Аз съм отдел. Абе, брат, чакай, ти нещо... Не от колата, ма. Проблем. Какво проблем? Трябваше да вържим такоза. Да опънем тук и да можем да го стегнем, бе. Не Без ли тега стегна? са на имона. Чакай да пробвам. Чакай. Не, ти пробваш, що се тръпате. Я стегна. Чакай. Сидите, ма. Давай ми вярта, давай. Остави го, ма!
Не пука тя. Отворете на там, бе. Там ли? Давай. Давай, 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 давай. Баба майката и баба майката. Обаче, да, тецка. Няма да го дърпаш, бе. То свърши, да? Айде да направим една снимка. Да, с чукам свърши. Аз ще да правя видео пък. И снимка ли искате? Видео, добре. Добре, айде видео. Айде. Той беше от нас, 5 евро. Те да отидат на 5,70. 5,70. А, конеца ще го правим. Конеца ще използваме само. Ще вършим тебе. Да, ще тръпаме. Евай ти, леки си. Ево, виж, конеца как са разплети. Вижте, Боряно, гледай, вижте. Вижте. Дай аз малко звук. Да. Αυτό ήταν από εμάς, από τα Λερά, δεν έχει αέρα καθόλου. Повтори. Αυτό ήταν από εμάς, από τα Λερά, δεν έχει αέρα καθόλου. Τώρα βγει το καμιανό αέρα στο Α, τέλο. Еме. Ето мори. Ево, пак посягам. Я ще го. Дай да видим. Това Айде. беше последното изпитане. Айде, чао. Айде, братка. Кажи чао. Алкохолик. Где се спира? Чакай. Да. Тъжка.